Здравейте! Днеска правя това видео. То ще бъде малко по-различно от останалите. Ще бъде тип влог. Защото закупих нови джанти за Шкодата, на които да монтирам летните гуми. И сега ми се обадиха от магазина, че са пристигнали и отиваме да ги вземем заедно. Също така ще покажем процеса на монтаж и вече как седат на самата кола. Джантите, на които се спрях след дълго чудене и мислене, тъй като първоначално идеята ми беше да си взема 18 инча оригинални от Шкода VRS, но тъй като на вторичния пазар не успях да намеря такива, трябваше да закупа чисто нови от дилъра на марката, което реално е добра идея, защото все пак се купуват оригинални джанти, но пък цената им е доста солена. Отделно от това трябваше да закупа и нови гуми, тъй като колата пристигна с 17-ки, тези, които са на нея в момента, заедно с летни гуми Мишелин, които са на по-малко от 1000 км. И затова размислих и реших да си остана на 17-ки, като започна едно търсене и чудене, нали, от кой модел да бъдат. Гледах джанти от Audi, от Volkswagen и така нататък, но често казано не харесах нищо, или по-скоро нищо на някакви нормални цени. След това започнах да си давам сметката, че джанти втора употреба за 8-900 лева не си заслужава толкова, понеже не се знае в какво състояние ще бъдат взети, дали нещо не са изкривени и така нататък. И затова реших да инвестирам малко повече парички и да взема чисто нови такива. Марката, на която съм се спрял, са MSW, което са подмарка на OZ. Етато държах да е същото като на оригиналните, защото все пак автомобил е гаранционен и да не почнат да се заяждат от дилърството по време на обслужванията. И сега ще видим какво е пристигнало, ще огледаме джантите, евентуално утре ще отидем да ги монтираме. Така, взехме джантите. Сега ще се опитам да хвана гумаджията, понеже той е извън София, и ще се опитам да монтирам гумите върху джантите. Също така ще гледам да снимам и процеса, но тъй като в момента гумаджиниците е някаква страшна лудница, не обещавам, че ще мога, но със сигурност ще снимаме финалния резултат. Айде, до после! Виждате, вече джантите са монтирани на колата. Това е финалният резултат. Сега ще ви покажа малко по-отблизо. Като цяло очаквах да изглеждат малко по-различно, или поне в сайта, в който гледах как стоят на автомобила, изглеждаха малко по-големи. Може би е нарочно направена и като
как да кажа, не илюзия, ами нарочно увеличават с малко размера, за да изглеждат по-симпатични джантите. Иначе, малко повече за тях. Джантите са MSW, както виждате, някаква подмарка са на OZ. Защо се спрях на този модел? Като цяло доста харесвам марката OZ. Даже си бях намерил OZ Super Leggera, но проблема при тях е, че първо са 8G, т.е. тези гуми нямаше да паснат, и второ са с ето 30, което щеше да изхвърли много джантата от главината. Тези са ето 45, може да видите как точно седат, по-скоро е така нещо, доста са навътре, с същото ето са като заводските, но това беше и целта. Може би за в бъдеще ще им сложа едни фланци, защото ще изглежда доста по-добре с тях. Иначе цяло доволен съм. Чудех се доста между сив графит мат се водят. Ще приложа снимка, в гумаджиниците имаше подобен цвят, може да видите как изглеждат на колата. Но честно казано, на живо не ми харесаха. В сайта изглеждаха доста готино, но цвета на живо не беше мое определено. Затова се спрях на черен гланц. Реално ще се дръпна малко да се види по-отдалече. Тя колата е и доста висока да е, с нормалното окачване си е, и прави илюзията, че джантите са още по-малки, отколкото са по принцип. Реално за 17 наистина изглеждат малки. Може би заради черния цвят, не знам. Но като цяло, мисля, че крайният резултат е задоволителен. Гумите, които монтирах, са Michelin Primacy 4. Те дойдоха с колата на няма и 1000 км са. Така че ще изкарат поне 4 годинки. За в бъдеще може да, ако преценя, може тези джанти да останат за зимните гуми, а да си купа 18 за летните, но към момента пак казвам, ще остана на този вариант, защото за мен е задоволителен. Вече имам два комплекта гуми и джанти. Това беше моята идея, за да не се бутам по гумаджиниците като стане сезона за смяна, защото е някакъв пълен ужас. И така, това е от мене. Надявам се да ви е било интересно. Чао и до нови срещи!